Ние сме отново тук с следващото клипче. Ето, вижте с кои хора сме. Представи се. Теремени на 10 години, канал Арезеро, 40 абоната. Димитър. Панти. Сега отиваме до градинката. Цеков 11. Защо говориш глупости? Защото е просто Макс. Ти пълно. След малко и той ще почне неговия влог. Да, ще правим предизвикателство. Отново ще съединим нейната част с моята част. И да Може да видите първата част в моя канал, а втората в неговия канал. Вижте! Взимаме компот! Компот! И лютеница. Кажи ми, обичаме компот и лютеница! Стига. да, тя нас праха, как не ги срам е. Имаме малко тайни майни. Кажи тайна майна. Що? Кажи тайна майна. Градинката е тайна майна. В градинката имаме между една момичка и между три момчета и една момичка. Пип! Ако разбрахте какво е пип, Простотия. да, простотия. Така съкръщаваме лошите неща, защото духът на псовните ще дойде, ще убие. Кажи, че е вярно. И той има канал, я кажи си канала. Джанко Пантелей Цеков на английски. Пантелей Цеков на маймуница, както аз го казвам. А ти на какъв език си, момче? Латиница. Добре. Арезеро. Това не знам. Разбирам на сега. Хоста е моя канал. Само да кажа, да съобща, дами. Днес от 10 часа очаквайте на моя YouTube канал, ще съм на живо. В Twitch TV. Не в Twitch, в YouTube. В YouTube няма как да си наживо. Може. Не може. Може. Напишете долу в коментара дали може да сте наживо в YouTube. А може да е само, че трябва номера. Да, и в Twitch има спокойно. Ти спрени на каванта и се решето му. Няма да спя цяла вечер. Аз ще снимам. И Габи. Коста. Сега да уточням. Чакай. Митко, як е мъж. Също, ако не казах в началото, се извинявам, но това е влогче. Не, баба ми те. Приятели. Коста. И един влогър. Влогъри. По-точно. Аз съм Има влогър. влогъри. Всъщност сме двама влогъри, защото... защото той е тук от Беласица. Има само едно крипче. Точно едно клипче. Не мога на това. Да, май, шоки гейм не целуват. Друго какво да кажа? Дела не казвай. Не знам. Не знам. Чего за правото не съдат? Ти я знам. Ама казваш простоти, казваш глупости в YouTube да съдат. Просто Макс. Аз не съм казал. Не казах. че... Трябва да кажеш ти. Напишете отдолу в коментар дали обичате да спорите с ваш приятел. Ама естествено, че да. Но лично пространство. Да, на сега ще. Гадайте мишето. Да, така сега тръгваме надолу към стадиона. Не мисля на стадиона. Или на спирката. Там. Връща без тогава. Сега ще минем през едни, дето правят пип. Без пип. Пип. Без пип. Без. Пип само. Пип. Ще малко слушаме. Влога. И ги минем покрай едни дразнещи, много дразнещи момички. Доста. Дразнещи момички. Които могат и да не пребият. На тая, която снима влог, Много там. да не се обижда. А защо да се обижда?
Я говорите на цигански. Салама на бана сантимани Сокер Санабаре сантимани сокер тимани. Шокар бутерумани. бамите ти с големи циганин била. Това значи нещо като Браво, гадже. Една бана сантимани означава да ти ба майките. Айде, съден си. Съден! Ларлю. И Рост има и Росто! Рос има разрешително да ти кажа. Кой? Рос. Гейм. Това беше всичко от мен. И до скоро, приятели. Очаквайте следващото клипче. Инчи и Росто!